Ами, кой би помислил, че разцепването на дърва може да бъде толкова удовлетворяващо? Хидравличният разцепвач използва силата на хидравличното налягане, за да разцепва дървени блокове на по-малки парчета. Работи на принципа на прост, но ефективен механизъм, включващ електрически двигател, бутало, бол, налягане и клин. Оборудвана е с електрически двигател с мощност 2200 W и хидравличен механизъм, генериращ налягане от 7 тона. Няма значение дали разцепваш дърва за камина, печка или за огнище. Този разцепач е готов за всичко, тъй като максималната дължина на разцепваното дърво е 52 см. Също така позволява да се получат равни цепеници, което е трудно да се постигне с използването на брадва. Вече не е нужно да разцепваш дърва по класическия начин. Дърво, задъхан като стар кон. Това е особено важно за възрастни хора, хора с здравословни проблеми или тези, които не искат да прекарват дълги часове в ръчно разцепване на дърва. Безопасността е на първо място. Контролният панел на ZPH изисква работа с двете ръце, така че си напълно ангажиран в процеса. Дясната ръка управлява, лявата натиска, така че няма място за грешки. Не трябва да забравяме, че все пак става въпрос за работа с дърво, а това оборудване се грижи да я завършиш безопасно. Не може да се забрави и стойката, и транспортните колела. И искаш да разцепваш дърва в градината, а след това да пренесеш разцепването на терасата, моля, устройството е мобилно, а колелата са удобни. В заключение, разцепвачът лесно ще се справи с всяко предизвикателство, а управлението му е толкова просто, че дори и най-технологично неразбиращият дървар ще може да се справи с него. Освен това, удовлетворението от разцепването може да предизвика зависимост. Така че, ако изведнъж започнете да мислите за покупка на собствена гора, не казвайте, че не сме ви предупредили. Това е всичко, което подготвихме за вас днес. Ще се видим в следващите материали.